На здраве! Иду бе свещичките! На здраве, колежани! Гатер, връчи го паспорто! Паспорто е морто! След 2 години получаваш право на редовен затвор. Борисов! 16 години стана! Не ти стига чодиш по жени, бе. Тартанян, трампим една бутилка мъстисавци. Честване ще ми правите. Наш Борисов! И от мен подарък. Царски подарък, нали? Слушам. Чупиха ли се вехтите, бе? Не знам. Разминахме се. За рождение. Какво ти стана, бе? Самонаказвам се. Защото съм черната овца. И защото предпочитам ямата пред тях. Докато не доведат братлето, няма да ми видят очите. Знаеш какво сладко хлапе? Просто да не повярваш, че баща ми го е правил. Ама и ти не си добре, Борисов. Давайте сега да изпотим алкохолите. Какво правиш? Пътят е лош. Лош път се върви бързо. Ти го изпрати тук. Изпрати го само за 1 месец. Абе, Борисов, както си започнал, що направиш да се редава с това ти мене? Слушай, бе. Бич ми такова. Една цигулка вече струших в една тиква. И... то по-дебело от твоята. Ама, брато, аз не те подалкам. Аз ти говоря все сърце. От все сърце. С тия конки ли, бе, братче? На кирпича. На кирпича ни е мястото. Какво става, бе? Ставаше дума за нас, рана. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пазви, тиха нощ разгръща, да приласкае. Скръбни и нещастни, да те посрещне старата на прага и сложил чело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка, блага, и тихо да повтаряш: Знае ли го някой по-нататък? Не, Катя, не, Анка! Какво искате още?
Какво са тук? Вината е моя. Нали казахте, че трябва да го туширам? Забравих само да ти кажа, моето момче, че има още една черта. От другата страна. Тя също не бива да се минава. Тя също е част от правилата. Нарича се дисциплина.